Здравейте, приятели на The Little Gym! Аз се казвам Тичър Мила и днес продължаваме с рубриката Arts and Crafts at Home. Днес съм подготвила една много интересна игра за най-малките ни приятели. Тя е чудесна за развиване както на финната моторика, така и на концентрацията. Затова зареждаме усмивките си и да започваме! Ето и какви материали ще ви трябват. Сламки, ножичка, макарони с дупка, различни цветове боички и четки за оцветяване и пластелин. Този пластелин, който аз ще използвам, е домашния, чиято рецепта ви показах преди няколко седмици. Но чудесна работа ще ви свърши и този пластелин, който е от магазина. Това е всичко. Преди да започна, искам да кажа, че не е задължително оцветяването на макароните. То е по желание. Спокойно можем да изиграем играта си и с обикновения им цвят. А сега аз ще ви покажа варианта, който е с оцветяването. И начало! Започвам с оцветяването. Сега ще ги оставим да изсъхнат и след това ще ви покажа как се играе играта. Аз отивам да си измия ръцете. Сега е време да ви покажа и последната част от играта. Трябва да нарежем сламките на различна дължина, като е хубаво да отрежем тази част, в която се прегъва сламката, защото през нея много трудно преминават макароните. Като най-малката част е хубаво да е горе-долу половината на една сламка. Ето така, аз съм готова. И сега забиваме сламките на пластелина. Готово. А сега е време за игра. Играта е много лесна. Взимаме макаронче и трябва да го пъхнем в сламката. Като за по-големите от вас, които вече разпознават цветовете, можете да играете и на цветове. Взимаме зелен макарон и трябва да го сложим на зелена сламка. Хоп! И така. Сега ще взема жълт макарон и ще го сложа на жълтата сламка. И така с всички макарони. Това беше играта. Надявам се много да се забавлявате с нея. А аз ви пожелавам много усмивки и до скоро!